24-годишният тунизиец Аниса Мри, който е заподозрян за убийството на 12 души при атаката с камион срещу Коледен базар в Берлин, е пристигнал с лодка пълна с мигранти от родината му в Италия през 2011 година. Четири години той е прекарал в два затвора на Апенините, заяви виш полицейски източник от Италия, цитиран от Reuters. По време на арабската пролет, хиляди тунизийци напуснаха родината си и пристигнаха в Европа, пресичайки Средиземно море. Амри е стигнал италианският остров Лампедуза през февруари 2011 година по път поеман от стотици хиляди мигранти. Вероятно е бил спасен от италианската брегова охрана, когато лодката му е била пред преобръщане и потъване. Той е бил в приемен център на острова, когато мигранти са подпалили пожар, който почти е разрушил лагера. Тогава Амри е излагал властите, че е непълнолетен, без предружител. После е бил изпратен в Катания, където е записан да посещава училище. През октомври 2011 година е бил арестуван от полицията след опит да запали пожар в училището и по-късно е осъден за вандализъм, заплахи и кражба. Прекарва почти 4 години в два затвора в Сицилия, първо в Катания и по-късно в Палермо, преди да бъде освободен през май 2015 година. Когато Италия не успява да го депортира в Тунис поради липса на документи за самоличност, които да удостоверят, че е тунизиец по националност, Амри поема към Германия, където пристига през лятото на 2015 година. От тогава попада в полезрението на германските служби, които установяват, че гравитира около спяща терористична клетка, свързана с ислямска държава.